Останалите без препитание са разочаровани от недостатъчния брой работни места, а от друга страна работодателите твърдят, че няма достатъчно хора на пазара на труда с достатъчно капацитет и умения. В тази връзка ще научим повече за проекта на Асоциация "Да съхраним жената", наречен "Ефективно обучение на социално изключените". Наши събеседници по темата са председателят на асоциацията Йорданка Ненчева и експертът инженер Теодора Паприкова. Добро утро! Добро утро! Радвам се да ви посрещна при нас, за да ни разкажете каква е основната цел на този, мисля, много полезен проект. В заглавието още е казано, че се касае въпроса за ефективно обучение на социално изключени. Тъй като безработицата става все по-горещ проблем за цяла Европа, за това 6 държави, от които 10 организации, 1 университет, 4 обучителни организации, 4 асоциации, представляващи интересите на хора в риск, се обединихме и синхронно, едновременно работихме по тази тема. Целта на проекта е да се създаде качествено нова методология за обучение на хора извън пазара на труда, чакащи на социално подпомагане. Ние знаем колко тежи на бюджета и на благоденствието на целия български народ това, че стотици хиляди хора се препитават до голяма степен само с помощите, които получават. Но човек не е създаден да проси, човек е създаден да се реализира, да се квалифицира, да печели пари, да живее красиво. И заради това идеята на този проект, партньори в които от България и Община Варна и Асоциация "Да съхраним жената", е във всяка държава да се обучат по 24 безработни, ниско квалифицирани, които са били минимум или максимум 1 година безработни, задължително, така че те да попаднат на конкретно работно място. Това е новото. Никакви класни стаи, никакви преподаватели, а се определиха фирми, в които ние изпратихме тези 24 бенефициенти. За да определим точно кой е мотивиран да се учи, тъй като този курс беше планиран за 4 месеца, абсолютно безплатно, те трябваше да работят в съответните фирми. Една част от хората в навечерието на курортния сезон казаха, че това за тях е невъзможно. Но ние си обучихме около 110 безработни във Варна, мотивационни семинари, ориентация по бизнес комуникации, по връзки с фирмите, по фирмена култура. И от тях фирмите си избраха 24. Нито за минута не сме се съмнявали, че ще имаме положителен ефект. В хода на самото провеждане на проекта, осъществяването, ние работихме по една методология, която получихме от университета във Великобритания. Стъпка по стъпка абсолютно всичко беше разписано. Кой ден, какво да се прави, кой къде се разписва, кой проверява, кой обучава. Интересното беше, че тези бенефициенти, желаящи да се учат, всъщност в началото бяха теоретично подготвени какво ги очаква и те бяха напълно запознати с методологията. Отделно обучихме фирмите, те пък да знаят как се работи с човек от улицата. И след това обучителите, тъй като всеки обучаем имаше персонален обучител. Това бяха хора в сферата на туризма, в сферата на услугите, в сферата на компютърните технологии, занаятите. И по същество се получи едно чудесно сцепление, благодарение на нашия така все пак дългогодишен опит. Ние в обществото на предприемчивите жени във Варна, знаете, че провеждаме всяка година такъв конкурс за жена предприемач и менеджер и имаме едно доста голямо дамско лоби от успели жени. И въобще не се затруднихме да намерим къде да се учат тези хора. Бяха с отворени обятия посрещнати. Разбира се, този процес не е лек. Имаше и конфликти, имаше и трудности, но всичко това
се изглади. Да разкаже и инженер Паприкова. Тя като е ръководител професионален обучител. Да. За вашите впечатления от този проект и въобще целият процес през вашата призма. Аз се включих в петия етап на този проект, т.е. същината на самия проект, когато вече стартира самото обучение на бенефициентите на самото конкретно работно място. Моята задача беше да работя с така наречените вътрешни обучители, с самите бенефициенти и с работодателите на фирмите, в които бяха настанени тези обучаеми. Интерес, може би, за всички ще представлява моята работа с хора, които действително са в по-голямо затруднение, отколкото всички останали, тъй като те, освен че са изпаднали от пазара на труда, един от моите обучаеми беше с нарушено зрение с 94%. Той всъщност не е зрящ. И този човек имаше амбицията да се научи да стане компютърен оператор, като използва една говоряща система, която изцяло използват слепите. Намерихме му негов вътрешен обучител, с който той ръка за ръка работиха през цялото време. И по време на тази работа уникалното е, че те успяха абсолютно всичките комбинации, това са над 700 комбинации, първо са необходими, за да може един незрящ човек да види какво има на самия монитор. Можете да си представите какъв труд е това нещо. Просто само да може да се ориентира. От тук нататъка вече да може да работи с Word, да работи с Excel, да набира текстове, да работи с поща. И интересното при тях е, че съвместно с вътрешния си обучител, по време на работата и по време на обучението, ние всички, които сме зрящи, нямаме представа как те работят, примерно с пощата АБВ. Оказва се, че миналата година поща АБВ е направила нов облик, при което всички зрящи в България остават без възможност да изпращат прикачен файл по поща АБВ. И предполагам, че повечето от хората не знаят и въобще не е стигнало до тях, че те имат такъв проблем. По време на това обучение те са успели да открият комбинация от клавиши, с помощта на която вече зрящите в България, това си е наш специален принос на самото обучение, вече могат да изпращат прикачени файлове. А вие казахте по време на обучението. Колко време всъщност продължи това обучение? Обучението продължи 2 месеца по 8 часа. За фирмите, те всъщност имаха право да избират или 4 месеца по 4 часа да бъдат обучавани, или 2 месеца по 8 часа, тъй като Варна, вие виждате, е курортен най-вече сезона тук и намирането на работа. Повечето от фирмите искаха да обучат хората напред. Затова и ние направихме обучението по 8 часа да бъде за 2 месеца, за да могат хората реално да се намерят в последствие, след като придобият тези умения, да могат да се намерят работа. Използвахме всъщност търсенето на хора по време на сезона. А какъв е ангажиментът от тук нататък на фирмите? В смисъл, постоянно назначени на работа ли остават пред тях тези хора? Нямахме по проект задължението да осигурим трудови договори. Но благодарение на много добрите отношения, които се създадаха, обучаем фирма работодател, ние осигурихме на 53% трудови договори. Ние дадохме на всички фирми ръководството, което беше предоставено от университета в Великобритания, по което ръководство те могат да обучават, и това е един лост за нататък работа с бъдещи свои работници, кандидати за работа. Освен това, ние сертифицирахме и вече във Варна, единствено във Варна, в България, има сертифицирани 19 обучители, от които 3 професионални по професионално консултирани и останалите вътрешни обучители във фирмите. Примерно един озеленител. Той е човек, той може да обучава млади хора в тази професия. Освен това, всеки обучаем получи 2 сертификата. Единият на български език, единият на английски.
те могат да работят във всички държави на Европейския съюз, тъй като този сертификат е признат в Европейската квалификационна рамка. И интересното, което е, че всъщност така, изключително добрите резултати, които се постигнаха. Ние имаме само един отказал се, защото и труден беше бизнеса, където дамата започна да работи. Абсолютно всички са мотивирани и работят, а ние без да имаме ангажимент продължаваме да търсим работа и на останалите, които са завършили курса. Около 7 ефекта сме реализирали допълнително. Лицензирали сме и фирмите, защото това е голям опит и за нашите фирми. Малки, средни предприятия, които трябва да имат самочувствието, че са работили по европейски проект, владеят вече тази технология и могат да продължат в тази област. Интересното, което искам да направя като мост към ситуацията днес в България и този проект е, че всъщност правителството трябва да промени което и да е то, защото ние виждаме колко бързо се сменят правителствата, но приоритетите за България трябва да са ясни. Колкото се може по-малко безработни, колкото се може по-високо благосъстояние за хората. И в този смисъл всичките средства, които се дават за социално подпомагане, да преминават през обучение. Все едно дали това са роми, дали са от други етноси, дали са емигранти, пари просто е така да се дават. В много от европейските държави това не е факт. Всичко преминава през обучение. Защото логиката е такава. Вместо да му дадем на един човек една риба да се нахрани, ние трябва да го научим, ето морето, сам да се лови рибата. А обучението дава знания, умения и вграждане на пазара на труда. Това означава ли, че този проект би могъл да се реализира и до година с други бенефициенти? Може да се надгражда, могат други организации да го работят. Ние сме отправили благодарствени адреси и на камари, с които работихме, участваха в фокус групата, Държавната агенция по социално подпомагане, Бюрото по труда, които всъщност могат да използват този метод. Също така и други фирми. Много обучителни центрове има, които работят с ваучери. Това обучение в класна стая няма перспектива. Аз поставям под въпрос и вечерното образование. Какво значи? Цял ден някъде ще работиш, вечерта някъде ще отидеш, някаква диплома ще получиш. Това е самоцел. Човек трябва да се учи на конкретно работно място. Това е изключително 100 годишна история в Германия. Техните камари работят по този начин. Имат собствени обучителни центрове на по 5-6 етажа. Всеки етаж за отделна професия със съвременна техника. И всички деца, млади хора са прибрани там и се учат. 1 година, 2 години. Докато в България квалификационната рамка и системата на образование е такава, че ние даваме квалификация. Ние не обучаваме в социални умения. А човек може да се изкарва прехраната и да работи само с някакво свое социално умение. Примерно в Италия най-високо платения човек е с изключителна чувствителност на своя език да разграничава вкусове. И той работи като експерт в фирмата за сладоледи. А колко други социални умения могат да бъдат сертифицирани и човек да намери своето място в обществото. Затова трябва да се смени малко и модела от страна и на работодателите, защото знаете, в момента един от основните проблеми е някой има умения, но няма диплома, затова друг пък има диплома, но няма стаж. И в двата случая все е трудно да се реализираш някъде. И може би вашите съвместни усилия ще допринесат да се разчупи този модел. До година какво смятате ако се включите пак в този проект, още да се надгради? Ние първо ще използваме тези обучители, които имаме във Варна, 19 души,
и ще развием програма специално за обучение на хора от Бюрото по труда безработни. Ние така сме и стартирали преди 10 години. Обучихме 110 девойки на професионален кръстопът. Често пъти като кажат да съхраним жената и някой веднага си мисли за секс, за красота и така нататък. Нашата асоциация е обучила 17 бизнес дами заедно с Баварската камара в Мюнхен по един проект съвместно с Варненската търговско-индустриална камара. И в нашето общество, в нашите среди ние имаме така доста капацитет, който използваме и за в бъдеще това ще ни бъде така базата. Този проект ще бъде използван за ученици, които завършват последна година и не кандидатстват във висше учебно заведение, за да не ги оставяме въобще да бъдат безработни. Другото, което е, така в България има една нагласа винаги да се оправдаваме, винаги да разтегляме нещата, преди с турското робство, след това с фашизма, сега с комунизма. Трябва да се работи. Трябва всеки да работи. Всеки има капацитет и ние трябва да дадем оптимизъм на хората, че те имат капацитет, че те имат път, по който могат да тръгнат, а институциите да подават ръка. И аз чух, че една жена спяла там точно пред общината в един вход. Ами колко души минават покрай тая жена? Един да беше сигнализирал в дирекция социални дейности в общината до сега. Нали, да не минава всичко през медиите, защото ние ви благодарим за това, че отразявате нашата работа, защото ние от работа много не ни остава време да, нали, и да пишем статии и така нататък. Но това пък е нашата работа и за това ние си поемаме. Да, и ви благодарим. За да можем да информираме и нашите зрители за всички усилия, които вие полагате. Много се радвам за този успех на програмата и пожелавам на всичките ви проекти за в бъдеще подобен успех. И ние ви благодарим. Останете с Утро в нашия град, уважаеми зрители.